Благодаря за гостоприемството. Вие сте новите съседи, нали? Да, новите съседи сме. Искам да ви почерпя. Искаме да ви почерпим, защото сме нови тук и трябва да сме гостоприемни. Само че трябва да сготвя. Не, няма нужда, благодаря. О, не. Трябва да ви дам нещо. Ние сме нови, трябва да почерпим. Няма как. Между другото, вие откъде дойдохте? Ние преди живяхме в Китай. И за това ще си сготвя едно китайско ястие. Заповядай, ето го и то. За теб е. Много благодаря. Няма защо. Извинявай, исках да те попитам нещо. Искаш ли да сме приятелки? Може. Ти кой клас си? 10 клас. Аз също съм в 10 клас. Тук ще се местя в училището, което е тук, защото, нали, идваме от... Защото, нали, да. Защото, нали, да, трябва да се местя от тукшното училище, трябва да се преместя и да. Добре. Аз също смених училището. Ние също сме нови малко тук. Тук сме от 1 месец, ама аз бях сменила училището си от предишния ни град, само че той беше в тази страна, в която сме в момента. И това беше просто. Разбирам, няма ли да вземеш храната? Давам ти я. Добре. За да не ви обидя, ще я взема. Много благодаря. Ако искате, може да сме приятелки. Да сме приятелки. Добре. Ще се видим ли в училище? Да, може би ще сме в 1 клас, защото не знам дали ти си в нашия клас. Ще видим. Чао. Аз ще ти отворя. Аз ще ти отворя. Добре, чао. Ще се видим утре. Чао. Това момиче ми изглежда добро. Може да съм приятелка с него. Добре, това момиче изглежда добро. Може да съм приятелка с нея. Не е лошо. Влязох в басейн. Без да искам. Така, може някой път я да я поканя у нас. Какво? В привидема се мисля, че има някой. Така, да влизам се в стаята.
Ще загася лампата вече. Ще загася лампите. Много е светло. Аз много не обичам. Докато спа да ми е светло и за това ще загася лампите. Ще загася всички лампи, които видя тук. То не вярвам да са много. Така че да влизам да спим. Тук ще загася лампата също, защото просто много свети. Дърпам си завесата и лягам да спя. Така.